Според Румен Такоров, изграждането на интермодалния център в Драгоман е струвало на България почти 6 милиона. Пари, които са можели да попълнят някои от дупките в бюджета на страната. Целта е била, като влизат тировете на територията на България, качват се на този терминал на ЖП платформи, карат ги до турската граница и оттам те продължават да си вървят или всъщност да се намали и стойността на превозите на тези където и да се създаде някаква заетост чрез НКЖ на БДЖ в България. Висшата цел обаче не е постигната. Това според Такоров е така поради няколко причини. БДЖ не е представило, не е закупило нито един вагон за превози и второ, че няма нито един, който да влезе в България, да чака на сръбската граница, да влезе на територията на България, да се качи, да го смъкнат преди турската граница и над границата да седи още 2 часа, за да мине през границата. Разбирате ли, че този проект е, как да ви кажа, нито от икономическа гледна точка е издържан, нито от професионална гледна точка. Но в него са заровени 6 милиона лева и само за последните 2 години, откакто той бездейства, само за охрана са платени 300 хиляди лева. По думите на Такоров, Коалиция за България ще атакува новоприетият закон за управление на отпадъците в Конституционния съд по 16 показателя. Ето някой от тях. Общините бяха задължени да направят площадки за събиране на едрогабаритни отпадъци от черни цветни метали от бита. Като ако не ги изградят тези площадки, те предстояха на санкциониране на едни огромни санкции, въпреки че закона не ги обезпечаваше финансово. Другото нещо, което се забрани с този закон, е физически лица да могат да предават отпадъци от черни и цветни метали. Накараха тези, които ще имат площадки, да внасят гаранции, огромни гаранции, които дори, когато им се отнема разрешителното, банковите гаранции са в рамките на 500 до 1 милион лева. И когато гледа и въпреки всичко, че им е отнето разрешителното, те не им връщат банковата гаранция до обжалването. И след това, като им върнат, не им дължат дори законно установените лихви на банковата гаранция, която е. Такоров допълни, че Коалиция за България инициира промяна в закона за потребителите в 3 аспекта. Забрана на телефонните оператори да сключват договори по телефона, кабелните оператори да не могат да променят пакета телевизионни програми и изравняване звукът на телевизионните реклами.